Здравейте, аз съм Бойчо Попов, а вие сте със седмичното обзорно технологично предаване Апдейт на Bloomberg TV България в деня, в който празнуваме цели 6 години ефир. Преди да преминем към разговора ни с Иван Иванов, който е главен технологичен директор на българският стартъп Humans in the Loop, с когото ще си говорим за бъдещето на технологиите на изкуствения интелект. Нека видим, разбира се, какво по-важно се случи през изминаващата седмица в редовната ни рубрика Tech Week. В стремежа си да подкрепят своите маржове и да успокоят опасенията на инвеститори и акционери в момент на забавяне на ръста на продажбите, големите американски технологични компании се очакват да намалят раздутата си работна сила и разходите си при следващите няколко месеца. По този начин те ще се справят с излишъка си от времето на пандемията. Amazon, която се очаква да отчете срив на печалбата от 38%, очаква и приходите да нараснат с най-бавния темп от над 22 години и започна да съобщава на служителите си в сряда дали са били съкратени като част от решението си да премахне 18 000 работни места. Мета, която през ноември реши да съкрати 11 000 работни места, може да отчете 42% спад на печалбата, което ще е петото и поредно тримесечие на понижение. Компанията вероятно ще отчете и 7% спад на приходите, най-лошото й представяне до сега. Анализаторите очакват пък за Microsoft да отчете 2,4% ръст на приходите. И макар че това е нарастване, това ще бъде и най-бавният темп от около 24 тримесечия насам. Очаква се печалбата пък да спадне с 9%. За Apple се очаква приходите да намалеят за първи път от 15 тримесечия насам, тъй като основният доставчик на компанията Foxconn се сблъска с големи проблеми в най-голямата фабрика за iPhone в Китай и в света въобще заради ограниченията заради COVID-пандемията. От твоя страна пък ръстът на приходите на Alphabet, която забавя наемането на служители и прави корекции на курса си, за да намали разходите, се очаква да бъде най-бавният от 10 тримесечия насам. Междувременно американският технологичен гигант Microsoft потвърди, че планира да съкрати около 10 000 работни места, иначе казано около 5% от работната си сила през тази година. Компанията ще понесе вследствие на това и удар от 1 милиард и 200 милиона долара в рамките на второто тримесечие заради това свое решение. Съкращенията се случват след като софтуерният гигант заяви, че наблюдава как клиентите проявяват предпазливост, тъй като някои части от света са в рецесия. А главният изпълнителен директор Сатя Надела обяви, че Microsoft планира да включи инструменти за изкуствен интелект като ChatGPT във всичките си продукти и да ги направи достъпни като платформи, върху които други бизнеси да надграждат. Той обясни в рамките на свое изявление в Давос, че компанията му бързо ще се насочи към комерциализиране на инструментите от OpenAI и следователската лаборатория, която стои зад чат-бота. ChatGPT е в центъра на скорошните вълнения в технологичната индустрия относно изкуствения интелект като цяло. Иначе Microsoft вече е в напреднали преговори за увеличаване на инвестицията си в стартъпа. Лабораторията води преговори за продажба на налични акции в рамките на сделка, която ще оцени на 29 милиарда долара. Но повече за възможностите на ChatGPT и на изкуствения интелект като цяло очаквайте след малко в основното ни интервю днес. Apple представи второ поколение на умната си колонка HomePod, която ще се предлага за $299. Първото поколение на устройството беше спряно от производство през 2021 година в полза на по-малката и по-достъпна версия, наречена HomePod Mini. А оригиналният HomePod струваше $349 и така и не успя да набере инерция като по-евтините конкурентни Amazon Echo или пък Google Nest. Най-новият модел HomePod позволява на потребителите да създават интелигентни домашни автоматизации с помощта на гласовия асистент Siri. Освен това, HomePod би трябвало да звучи по-добре благодарение на подобрените си аудиофункции. Междувременно компанията все още планира да представи и първите си очила за смесена реалност тази година,
Но още по-важен последващ продукт, леки очила за разширена реалност, беше отложен заради технологични предизвикателства. Apple пусна и първите си нови продукти за 2023 година, предлагайки по-бързи версии на високия си клас лаптопи MacBook Pro и на настолния компютър Mac Mini. Повече за това чуйте в следващия материал на колегите ни от Bloomberg. Какво трябва да знаем за тези продукти, които още не сме съобщавали досега? Новият MacBook Pro и новият Mac Mini бяха представени днес. Налични са за предварителна поръчка в Apple Store и започват да се оставят на 24 януари, т.е. само след около седмица. Имат незачитани подобрения, изглеждат идентични с тези с предишните модели. Последният Mac Mini беше пуснат в продажба през 2020 година. Първият Mac, който получи чипа M1, част от прехода от Intel. Mac Pro е актуализиран за последен път в края на 2021 година. Защо са толкова важни? Те въвеждат новото поколение чипове на Apple. Mac Mini получава същия чип M2, пуснат в MacBook Air и по-нисък клас 13-инчов MacBook Pro миналата година. Но получава и първият M2 Pro чип, който добавя малко повече мощ, както процесора, така и графичната карта. CPU е чипът, който е за основната производителност и общата скорост на компютъра, докато GPU се занимава с графики, видео, редактиране и други неща от това естество. MacBook Pro също получава M2 Pro чип в Mac Mini, но и по-усъвършенстван чип, наречен M2 Max, който удвоява мощността на графиката. Това е машината от по-висок клас с видеомонтажисти, програмисти, инженери и други, които наистина се нуждаят от най-много мощ, която може да има в лаптоп. Марк, това, което намекваше Каролайн, е, че този уикенд изпуснах телефона си, изчупи се и сега съм изправен пред избора дали да търся по-висок клас или да изчакам. С теб непрекъснато говорим за това извън ефир. Както и да е, отклоняваме се от темата. Това, което Тим тук намекна в Твитър, беше Сицилият на Apple, нали? Просто говори за това. Apple поставя акцент не само върху веригата на доставки, но и върху контрол на интелектуалната собственост на технологиите си. Това, което ме обърква, е, че мислех, че последното поколение Mac трябваше да излезе миналата година, 2022 година. Имаше ли забавяне? Какво се случи? Имаше забавяне. Линия M2 започна да се разпространява за първи път през миналата година. Започна да се пуска всъщност в края на юли. Тогава имаше забавяне заради производствените мощности в Китай. Всичките бяха затворени за около месец. Това забави пускането на MacBook Air и 13-инчовия MacBook Pro. Това в допълнение към други фактори по отношение на недостига на чипове и цялостната необходимост да се отделя повече производство към належащи продукти, като iPhone и iPad миналата година. А часовницата не означаваха, че нещо трябва да отстъпи. Това беше тази нова MacBook Pro и Mac Mini. Първоначално се предполагаше, че те ще се появят през миналия октомври. Традиционно завършваме с новини от страната и този път хубавото е, че те са добри. Българският доставчик на логистични услуги за електронната търговия EU Shipments заяви, че е направил първото си придобиване. Компанията е закупила мажоритарен дял в хърватската фирма за изпълнение на поръчки и логистика Pick & Pack, стремейки се да увеличи присъствието си в Централна и в Източна Европа. Финансовите параметри на сделката, която всъщност е била завършена още в края на 2022 година, не са оповестени. Този нов етап от експанзията на U-Shipment се е подкрепен от базираната в София фирма за частен капитал Black Peak Capital. В началото на миналата година Black Peak инвестира до 7 милиона и половина евро в българската логистична фирма от втория си фонд Black Peak Southeast Europe Growth Equity Fund. По настоящим EU Shipments разполага с мрежа в 27 европейски града и има 12 центъра за изпълнение, които и позволяват да съкрати времето за доставка и да намали цените на услугите за онлайн магазините в Централна Европа. Припомням, че компанията е със седалище в Русе. Ето, че дойде време и за обещаното на интервю, за въздействието на изкуствения интелект върху обществото, за възможностите, които той дава за бизнесите, но и също така за рисковете за неприкосновеността на личните данни и личния живот. Ще говорим с Иван Иванов, който е главен технологичен директор на Human in the Loops. Вижте повече. И така, както ви обещахме преди малко, днес ще си говорим изключително по темата за изкуствения интелект. За тази цел сме поканили изключително интересен събеседник Иван Иванов, който е главен технологичен директор на стартъп компанията Humans in the Loop. Здравейте и благодаря, че приехте нашата покана.
Здравейте и благодаря за поканата. Сега за изкуствения интелект се говори, разбира се, от много години. В последно време обаче за един специален продукт с изкуствен интелект се нашумя особено много в технологичните медии, пък и не само в тях. Става дума, разбира се, за чат GPT. По време на разговор, между другото, през тази седмица в Давос, главният изпълнителен директор на Microsoft Сатя Надела каза, че всъщност компанията му планира да внедри инструменти за изкуствен интелект като чат GPT във всички свои продукти и да предостави, и да ги предостави като платформа, върху която да надграждат други компании. Според вас, натам ли отива технологичната индустрия? Всички технологични услуги да ползват по някакъв начин изкуствен интелект? Ами бих казал, че дори в момента изключително много продукти вече използват изкуствен интелект и много трудно дори можем да различим кои продукти имат изкуствен интелект и кои нямат. Така че със сигурност смятам, че индустрията вече върви натам и все повече ще се внедрява изкуствен интелект. А относно ChatGPT, със сигурност могат да се намерят много полезни приложения, особено в продуктите на Microsoft. Между другото, казахте, че е трудно да се разбере дали някой продукт, даден продукт използва изкуствен интелект или не. Това всъщност не е ли проблем до някъде? Ето, видяхме, че по-специално, например, чат GPT беше забранен преди броени дни в Нью-Йорк, в училищата в Нью-Йорк, за да не може да се използва от учениците, разбира се, но има ли възможност всъщност да се прави някакво разграничение, например да се слагат така наречените watermarks при продукти, които са изработени от машина, а не от човек? В момента знаем, че се правят прототипи точно за чат GPT да се внедри воден знак, watermark, в дългите текстове, които са генерирани от ChatGPT. Като не е ясно точно спецификата как това ще се случи, но се знае, че на базата на статистически модели ще се внедрят по определена схема в текстовете някакви символи, които трудно биха се разпознали от човек, но ако дадена компания има криптографския ключ, с който е генериран този текст, те ще могат да разберат дали текстът е генериран от GPT модел или не. Така че знам, че в бъдеще поне най-вероятно ще има такъв воден знак. За момента не е сигурно дали такъв вече е внедрен, по-скоро е на ниво прототип. Всъщност, защо специално този чат е толкова актуален в момента? Защо е толкова добър? И в кои области не е толкова добър? Този чат според мен в момента е толкова актуален най-вече заради това, че е много лесен за използване и може да се използва дори от хора, които не са експерти в сферата. И също така създава много добра илюзия за разговор и впечатлява с всеобхватността на информацията, с която работи. В какво е добър и в какво не е добър? Добър е в това да комбинира големи количества информация от интернет и да ги кондензира в смислен текст. Като това е вид разпознаване на шаблони, pattern recognition. В това очевидно върши много добра работа. Честно казано, не е добър в това да измисля нови неща. Примерно, дори ако някой си поиграе с ChatGPT, може да види, че ако попита нещо за бъдещето, ChatGPT ще каже: аз съм трениран с данни до 2021 и няма как да кажа нещо, което е за дата след това. Тоест, този модел той използва само информация от данните, с които е трениран. Няма как този модел, примерно, да създаде някакъв нов шедьовър, който никога не е бил виждан досега. Това е причината, вероятно, поради която точно този чат не може да говори по актуалните теми в Украина, например, тъй като те са с
случили след неговото обучение. Добре, как стои въпроса с някои други така предложения на база на изкуствения интелект? Например, отново на OpenAI, това е изследователската лаборатория, която седи зад чата, но тя стои зад генератора на изображение DALL-E 2, който превръща езиковите насоки и подсказки в изображения. Има и други, разбира се, услуги на база на изкуствен интелект, които създават истински рисунки, понякога и дори шедьоври на пръв поглед, но може ли наистина изкуственият интелект да прави истинско изкуство според вас? В момента изображенията и текста, които се генерират от такъв тип генеративни модели, те наистина изглеждат изключително интересно. И е всъщност интересен въпрос да се замислим дали това е наистина изкуство. Моето лично мнение е, че изкуството не е само до това дали изглежда много добре или звучи много добре, но то също трябва да бъде и въплатено с някакъв смисъл зад него. Като това според мен липсва на изкуствения интелект в момента. Изкуственият интелект просто на базата на шаблони генерира нещо, което е съществувало преди това в различни данни и прави някаква комбинация от тези данни, конденс на тези данни. Но не бих казал, че изкуственият интелект наистина разбира смисъл на изкуството и може да внесе истинско чувство за изкуство, както е примерно в шедьоврите в изобразителното изкуство или в музиката. В този ред на мисли, наистина може да се каже, че творческите професии поне за сега не са заплашени от изчезване, както някои медии, разбира се, обичат така да плашат често. Ами със сигурност не мисля, че са заплашени. По-скоро смятам, че ще трябва да се адаптират към новите технологии. Сега на мен ми е така, харесваме да го сравнявам това нещо с други изобретения, като например грамофона. Тъй като когато за пръв път са се появили записи на музика, музикантите, които са свикнали да свирят на живо, са се чувствали застрашени от записа на музика, че това по някакъв начин ще ги извади от бизнеса. Но както можем да видим, благодарение на записите на музика, всъщност музиката на определени артисти става все по-популярна и дори се създават нови видове жанрове, примерно семплирането в рап музиката нямаше да е възможно без грамофоната. Затова мисля, че изкуственият интелект може да даде нови възможности дори на артистите да създават нови жанрове, дори нови видове изкуство. А кои браншове в близко бъдеще ще се променят най-много заради навлизането на мащабното навлизане на изкуствения интелект? Ето виждаме, чат GPT може да пише дори софтуерни кодове, макар и по-прости. Да, според мен всички браншове ще бъдат повлияни по един или друг начин от изкуствения интелект, дори вече смятам, че е така. Като примери мога да дам медицината, като е един бранш, който все повече вижда навлизането на изкуствения интелект, примерно за правене на хирургични операции от разстояние, просто като един пример. Или пък земеделието с самоуправляващи се дронове и трактори, или пък производството, автоматизация в производството, примерно както е заводът на Тесла, където почти всичко е автоматизирано на конверната линия. Да, смятам, че ще видим все по-голяма промяна в браншовете заради изкуствения интелект. Тук говорите за положителна промяна, но сигурно ще има все пак и някъде отрицателни промени при някои, както при навлизането на всяка една технология в живота, вероятно. Да, за съжаление със сигурност ще има и отрицателно влияние в някои браншове. Най-вероятно ще има професии, които няма да бъдат необходими в бъдеще, но това не мисля, че ще намали нуждата от хора генерално. Дори може би ще се увеличи нуждата от човешка намеса, особено в тренирането на изкуствения интелект. Когато говорим за навлизането на тази технология в
масово в живота ни. Без съмнение, едно от главните притеснения е свързано с неприкосновеността на личния живот, по-скоро на личните данни, тъй като изкуственият интелект, разбира се, така работи благодарение на обработването на данни. Как ще се развие тази сфера според вас? И всъщност отново ли сме свидетели на това, че законотворците и в Европейския съюз, и на други места по света отново изостават от развитието на технологията? Според мен е неизбежно да изостават, тъй като не знам как биха правили законодателна рамка на технология, която все още не съществува. Така че да, те трябва да наваксат с рамката, след като вече е създадена технологията и се види какви са рисковете от нея. Със сигурност вече виждаме доста рискове, особено в разпознаването на лицеви образи и как тази технология се използва от правителства и авторитарни режими, като например това е Иран. Да, абсолютно. И затова виждаме, примерно, Европейския съюз със своя AI акт, законодателния акт за изкуствен интелект, който се стреми точно да внедри такава рамка в Европейския съюз, която да забрани използването на изкуствен интелект за ситуации, в които риска е неприемлив, и да вкара регулации за използването на изкуствен интелект в случаи, в които риска е висок. Може ли малко по-така детално да разкажете какво точно се предвижда в тези регулации? По какъв начин ще бъдат регулирани? Честно казвам, за момента не съм сигурен. Знам, че тази рамка в момента е за обсъждане. Така че аз, честно казвам, не съм и е чел, така че може би има определена информация, която вече е ясна, но със сигурност не е финалната, която ще бъде приета. На къде според вас ще се развие тази технология в следващите няколко години? Тя така или иначе се развива доста бързо, но какви ще бъдат следващите насоки? Знаем със сигурност, че много се работи в посока да се намали нуждата от използването на прекалено големи бази от данни за тренирането на моделите. Има такъв тренд, който се казва Data-Centric AI, който точно се стреми с по-малко количество, но качествени данни да се тренират модели за изкуствен интелект, което най-вероятно би направило възможно за по-малки компании да могат да се възползват от тази технология. Но в каква посока би се развил изкуствен интелект, трудно ми е да кажа в момента. Знам, че изключително много в момента се работи за моделирането на протеини и на структурата им. И може би ще видим доста голямо развитие в биотехнологиите, точно благодарение на изкуствения интелект. Говори се, че през последните няколко години ще се появи, ако можем така да го наречем, следващото поколение изкуствен интелект, общ интелект, т.е. способността да се разбира и да се научава всяка една интелектуална задача, която човек може да реши. Нещо, което сме виждали във филмите за научна фантастика. Например, възможно ли е това да се случи наистина? Може ли да стигнем до момент, в който изкуственият интелект създава сам изкуственият интелект и го обучава, примерно? Според мен, ако е физически възможно, ще бъде направено и най-вероятно ще е възможно. Може да направим съпоставка с човешкия интелект и да видим как се сравнява изкуственият интелект до момента с нашия интелект. И ако погледнем в модела, който е представен от Даниел Канеман за система 1 и система 2 на човешкото мислене, където система 1 е бързото интуитивно мислене и система 2 е разсъждението над по-трудни въпроси. Можем да кажем, че изкуственият интелект в момента се справя доста добре с задачи, които са подобни на система 1. Тоест бързо, интуитивно решаване на проблеми, за които
е имало много данни предварително и са станали като навик за изкуствен интелект да ги разрешава. Но все още нямаме такъв модел, който да разсъждава като нашата система 2. И може би, ако стигнем до там, да се появи някакъв алгоритъм, който позволява разсъждения, тогава бихме стигнали до общ изкуствен интелект. В момента няма такъв. В момента единствено моделите като ChatGPT работят по-скоро като система 1. Те нямат истинско разсъждение в тях. Говорейки за истинското разсъждение, истинското съждение, дали пък е възможно да се стигне и до още по-голямо хуманизиране на този изкуствен интелект, т.е. да се създадат програми, които да изпитват, например, чувствителност или пък някакво съзнание? Това е труден въпрос, тъй като може би дори човечеството в момента не знае точно какво представлява съзнанието, но нещо, което знаем е, че емоциите и чувствата са много пряко свързани с тялото на човек. И изкуствен интелект, който няма тяло, много трудно би изпитвал чувства и емоции, така както ние изпитваме. Тоест, за да се създаде такъв изкуствен интелект, който да подобява човешките чувства, най-вероятно той трябва да има и тяло, което е подобно на нашето. За да може да си го представим по някакъв начин. Може би един накрая малко по-общ въпрос, но как всъщност, какво ще бъде въздействието на този бъдещ изкуствен интелект върху обществото като цяло? Видяхме преди година или две, може би инженер на Google беше уволнен от компанията, защото беше споделила публично, че изкуственият интелект е започнал да мисли самостоятелно. Как ще се промени наистина обществото? Единственият начин, по който си го представям в момента, е по начина, по който Айзак Азимов го е описал с неговите роботи и как те се внедряват в човешката цивилизация. И може би наистина едно от основните изисквания ще бъде да имаме и правила за тях, както Айзак Азимов примерно има четирите правила на роботиката. Така поне си го представям аз. Добре, това поне е така оптимистичен край на нашия разговор. Съвсем накратко да споменем, че на 26 януари ще участвате на събитие на Рацио Кой е по-по AI. Какви теми ще засегнете там? Там основно ще говорим за augmented intelligence или на български подсилен интелект, т.е. колаборацията между хората и машините и как хората и машините заедно могат да вършат по-добра и оптимална работа, отколкото по-отделно. Добре, предполагам, т.е. сигурен съм, че ще бъде интересно. Благодаря ви много за разговора. И аз благодаря. Ето, че дойде и краят на днешната ни среща, но разбира се, може да ни гледате отново и утре, точно по същото време в ефира на Boomberg TV България. До тогава следете всичко най-интересно от света на технологиите на страницата ни във Facebook, както и на InvestorBG и на Boomberg TV BG. Останете с програмата на Boomberg TV България.